Well, I'm worried that we are not sending the same message. I understand that many of the Good morning. How are you? Hello. Добър ден. Здравейте. Идвате на Европейски съвет, посветен на енергетиката и избягването на данъчни измами. Как ще представите ситуацията в България и плановете на страната в тези толкова важни области? Подготвил съм се доста амбициозно. Темите са стратегически важни за България. Знаете много добре, че енергетиката не беше просто само въпрос на стратегическа и национална сигурност, но имахме и протести съвсем наскоро по тази тема. Днес ще вземем важни решения от тази гледна точка. Първо, енергетиката в нейните три нови приоритета, за които аз съм толкова доволен, че Европейската комисия застава плътно за тях и ще приемем много амбициозни планове. До края на 2014 да интегрираме европейския енергиен пазар. До 2015 да го приключим и да го свържем, а и най-изолираните да станат част от него. А най-изолирани от изолираните е България. Това означава, че до 2015 година интерконектори, всякакви възможни енергийни връзки, уеднаквяване на правилата, общи борси за продажба и покупка, даване на свободата и новите инвестиционни пакети, всичко това трябва да стане факт. Енергийната ефективност. Ще дадем възможност на държавите членки да в рамките на собствените еврофондове да бъдат по-гъвкави за мерки за енергийна ефективност. Аз вярвам, че истинска политика на растежа е политиката, която подкрепя енергийната ефективност. Независимо дали става въпрос за създаване на работни места или става въпрос за това ние да правим нашите предприятия по-конкурентно способни. Предполагам, че сте готов пак да отговаряте на въпроси какво става в България. Ще можете ли да кажете, че ще оправдаем очакването на европейските партньори за стабилно и работещо правителство час по-скоро? Да, разбира се. Аз ще разкажа на много от нашите приятели и партньори тук в Европейския съюз какво случва в България. Ще имам и пресконференция с вас към края на днешния ден. Аз съм убеден, че българските политици ще вземат своите мъдри отговорни решения. Вярвам, че много скоро ще имаме правителство. Утре всички партии в новото 42-ро Народно събрание ще бъдат мои гости. Очакваме новини бързо, скоростно и преди всичко най-важното е. Аз съм убеден, че ще се носи отговорност от тук нататък, включително и политическа и експертна за България. Очаквам утре интересни дебати. Благодаря ви, ще се видим в скоро време. Успех!